Здравейте, аз съм Шарох Екс и както виждате днес играем The Forest и продължаваме, пичове, с нашето екстремно оцеляване в тая откачена гора, дето не се знае какво може да се случи. Така, да видим. А аз имам ли? О, добре, имам. Значи мога да си направя още едно такова. Дайте да го направим още сега, че после може да забравим къде беше, бе. Боже, тия зайци само ми лазят по нервичките. Така, ето я. Скалампата. Айде, така искам да гледа. Окей. Оставяме. И само една пръчка ни трябва. Ей, сега ще я вземем. Пум. Дайте да взема още малко. Така да си имам за всеки случай. Пум, готово. Трябва да видим през нощта как изглежда и да видим къде още да наслагам осветление. Сигурно ще наслагам до шкафовете. Някъде в самолета сигурно ще наслагам. Така, хапчета, хапчета, хапчета. Не, това е пиене. Да хапнем. Хапчета, хапчета, пиене, пиене. Мултъвки. А, мултъвки. Плюс да има се тая. Направо мултъвки го казвам. Така. Дайте да довършим този шкаф. И смятам днес вече да започна с приключенията. И да се раздвижа малко, а не да седа тук в базата. Не знам дали съм все още готов, но готов или не, трябва да тръгна. Няма да излезе преди това да си направя бол, не знам. Ще видя, може и в следващия епизод да тръгна. Искам да съм готов, а не да отида и да ме... Мале, това къде падна на най-доброто място? Айде! Алелуя! Гоу! Айде бе! И това ще ми падне върху главата. Така... Камъчета. Фул съм бе. Няма да взе да си на... Ау. Е, сериозно ли ги взех, бе? Ох, ама зайци ли са, канибали ли са, кво са? Не мога да разбера. Тъпя зайк ми скара къла, то се чува като канибал. И зайк, спри, че се... ще саднеш на... Пържолки. Така... Са, аз отде да знам къде паднаха тия два лога. То бяха 8, ама... О, така ли не че дойдох на тук? Дайте да видим какво има. Охо! Това е селцето, да. Сетих се. Там има пещера. Една от моите любими пещери. Ау. Ау. Канибалче там. Снакчета, содички. Горе не знам какво има. Не ми се занимава да се качвам. О! Найс, това ми трябва. Взех ли го? Добре, взех го. Мале. Това мога да се гръмне, ама нямам динамити. Нито пък от уния другите бомби. Е, не бягай де! Ужас, Пенчо! Спи се малко. Почини си. Ми... Тук не виждам да има нещо друго. Така че мога да се връщам. Жадно съм, дайте да пим бе. Не, чайто си пи от содата, няма да пи от мръсната вода. Така... Сега... Да започнем освен...
по-скоро да свършим със своя шкаф. Айде, дайте да отсечем това дърво. Това малко ти е по-дебели, тема нищо. Да не мале. Стой! Не, не, не натам! Не! Не искам! Щупи ми се от главата, найс! Това гущерче къде изчезна? О, фак ю, бе. Така... Сега тук какво трябва да наредим? Ще да кажа фантачки, ама нищо. То гордо, но и също. Готови сме. Вече имаме три шкафа наредени. Тук има доста камъни, гледам. Дайте да си ги събера. Да си ги събера, че после може да ги няма. Пък така да се възползвам, докато ги има все още. Започвай да се стъмва. Пръчки имам ли в себе си? Не, я зайте за малко. То аз нямам. What the fuck? Защо нямам пръчки, бе? Добре. Се тая. Това някакво се доапгрейдваше, обаче забравих как беше. Само за камъните, не. Я да видим. Да не трябваше да го... Rock holder. Но, така няма да стане. Нямам идея, но имаше начин, с който това нещо да се издигне още нагоре. Или пък дали не беше с нещо друго. А, май, lock holder ли? Май в него беше, да. Не съм сигурен. Така. Дайте да го поставим. Сега ще видим. То няма как да видим, защото няма как да събера толкова логове, сега не ми се занимава. То няма да се запълни толкова лесно, мале стъмни се. Нищо. Тъкно ще видим... Дали системното ни работи добре. Ще малко. Направо да си взема тия двата лога. Ако... А какви сте звуци, бе? What the fuck? Така... Еми... Виждат се, така че... А, чайца. Къде беше? Така е малко по-цветно. Да се вижда, не за друго. Така, пак съм фул с камъни, бе. Само камъни имам. Да, вече няма и къде да ги оставям. Найс. Трябва да започна да правя нещо с камъни. Я да видя какво мога да направя с камъни. Опа, но там вече няма какво да правя. Около мога си направи една така обикновена стеничка или пакето такава, която е дори защитна. Част друго нищо специално не виждам, което мога си направя. Като видях тъбдина и ми се доспа. Ами да. Дайте да видим как си направим лък. Stick with cloth and rope. Окей. Сега си направим.
Стик. Скрълт и дроп. Бум! Вече ме пол... Оу, завалявам. Нани, нани! Дано се събудя сутринта. Йес! Айде, готови сме. Бързо-бързо оправихме нещата. Сега. Cold and wet. Аз имам fire. Ама в този дъжд дали ще, завали, ще се запали? А, добре. Стане много да угасне до няколко секунди. А, какъв е то порой? Ужас! Кам. Какво ще да правя да стрели? Стрелите се правят с Wild Stick и Five Feather. Стреля ли мале? А, спипахте! А така, дай тука. Разкари се бе глава. Моля те сложа да се печеш. Не. Дори и за това не ставаш. Добре, аз са пера няма обаче, нали имам 3 пера само. Фак. Трябва ми още 2 пера. О, о, пиленце. Къде ще кацнеш? Аре кацай вече. Добре, събрах 5 със сигурност. Да точно 5. Пръчка са ми трябва. Бум бич. Не. Така вече са. Запали ми стрели. Аби имаме ли зайче? Оу, да. Така. Да го оставим в нашата клетка при другият му приятел. Айде стой тука. Ако нещо не свърши храната да си имам. Трябва ми пръчка за да го заредя. Направо още една си взем после за стрелите. Ето така. Интересно, не са дошли канибари все още. И съм си на спокойствие. Гуштърче! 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 Стой, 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 стой! Проклето да си. Виждате ли някъде пиленца? Аз все още не виждам. Пак ли дойдох до това? Добре. Тука не трябва върва, няма нищо интересно. Напред предполагаме плажа. Добре, намерих си 2 изгубени лога. И смятам да си направя още такива за камъни, понеже от другите си имам, само тия нямам. Значи нямам, а само тия са ми, нали, запълнени. Така че... Батепенко! Здравей! Кво? Ама аз си правя домашно парти, вие не сте поканени. Кво ще кажете да напусвате веднага? Ама айде само не ми издай звуци, да не ти издам аз един звук. Ей, плешивци грозни, изчезвайте от тука. Вън от дома ми, бе!
вън бе, мизерия. Ха-ха-ха, хвана се. Тая пак гола ме бие. Гола жена се опитва да ме изнасили. Еле, мале. Оле, ма те се размножават, бе! Това защо не ми напори кръвта? Защо кръвта ми е такава? Той го освободи. Какво ми е на кръвта? Капчета! Няма! Помощ! О, заразен съм! Ай, фак! Тия се бият! Кечмания 2017 на вашите екрани! Бой! Уга, нуга! Не мога да направим молотовка дори. Оу! Ма угли, полека! Айде де! Ау! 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 Са стана много лошо! Мале, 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 мале. Какво да ги правя, бе? Трябва ги живам с това. Само малко трябва да се регенна. Ма на вас не ви ли умръзна расте ми гости? Жено! Ти си най-нахалната! О боже! В какво се забърках? Не! Не, не ми ги чупете! Брукете ми стълбички. Ще пострадат скоро.
Така ли? Вая тежката артилерия. Айде са! Изгаряй! Един я падна. Още някого останаха. Той не се запали! Леле мале! Леле, през това го отсилих. Добре. Още двама май останаха. Уоу, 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 далеч, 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 далеч. Не оцелих, ама... Добре. Леле мале. Как оцеля, бе? И изчупих си стълбите, фак. Станаха на парченца. Та е повече от издигяла. Ох, ами... Най-добре да я хвана тука, защото... Така като гледам, скоро няма да умре. Хайде, ела. Дъши! Най-накрая. И умря. А така. Тол. Добре. Май всичко избихме. Колко? 1, 2, 3. То това, за дето умряха, другите избягаха, те бяха повече. Еми, пичове, до тук ще приличам с този клип. Надявам се да ви хареса, ако така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъдете, че гледахте. Бай-бай!